дясно. Уго Секо от другата страна с 9-ти номер Бакари и на върха на атаката с 29-ти номер Марек Кузма. Три са промените, които напред Густаво Кулма. Много техничен е Густаво Кулма, авантаж тук. И стрелът на Арсений Нунеш, обаче по-скоро бе разочароващ. Дигне до попадение след този изстрел на Арсений Нунеш. Времето е лукс, който той не може да си позволи. Сега много хубаво подаване към Станислав Манолев. Това ли е възможността за ТСК? Не. Това е много, много малко отплата за усилията им. Тук Давид Чимао свърши страхотна работа. Обърна се, видя непокрития Станислав Манолев, който обаче не успя нито да стреля, нито да подаде към свой съотборник наказателното поле. Към човек, към когото подаде и сега Станислав Манолев. А тук е Уилмар Джордан, е пратил топката високо над вратата. Със сигурност обаче се долавя разликата. Трудно. Такъв бей като футболист, непримирим. Центриране в наказателното поле и стрел на Бущар Чурбаджийски. Спасяване на Александър Чанович. Черно море има нов вратар, настоящия обаче. Тук измахна своя отбор. За Чановича, вижте спасяването на Александър Чанович с една ръка. Центриране на Диого Виана. И това подаване не се получи. Страхотна възможност за контратака на Черно море. Паланков. Секо е отясно, той комбинира с Бакари наляво. Шанс за Бакари, изстрел и спасяване на Георги Китанов. Това бе възможността за Черно море. Тук варненци можеха да нанесат съкрушителен удар по армейските амбиции в тази среща. Казах ви, че ще се стигне до тук и се стигна. Брилянтно спасяване от Георги Китанов. Бившият съотборник на Бакари го разколеба. Още веднъж, начинът по който Тодор Паланков намери в идеалния момент Бакари. Отлично овладяване с едно докосване. Второто... Диого Виана, нарушение. Това може да се превърне и в последната възможност за ТСК в тази среща. Отговорът е този за сега. Може ли да бъде различен? Центриране на Давид Чимао! Гол! Давид Чимао носи победата на ТСК дълбоко в добавеното време в третата минута. Имаше мисли и рикошет там, който заблуди Александър Чанович. ТСК обаче ликува в третата минута от добавеното време. Дори това центриране не предвещаваше опасност. Какво беше, как ЦСК може да спечели тази среща? ЦСК ще спечели ето така. О, не! Голмайстор не е Давид Чимао. Голмайстор е Густаво Кулма. Густаво Кулма докосва топката. Да. Въпреки, че дикторът на стадиона обяви Давид Чимао за голмайсторът, не е той. Густаво Кулма е. Много трудно в реално време можеше да се види ето това докосване на Густаво Кулма.